Вика, какво ще гледаме днес? Ами аз съм... Двустаен, искам тристаен. Не, Аз съм... не искам тристаен, много ми е голям, искам двустаен. На първи Добре. етаж. Добре. Не, чакай, не на първи етаж, искам на третия етаж. Ако може да бъде с гледка към Витуша. Представям си го с големи прозорци. Не с големи прозорци, много ще ми свети слънцето. Може ли да е на третия етаж и да не гледа към Витуша? Може. Много съм притеснена. Не знам какво да си избера. Аз да попитам... Не, чакай. А гараж има ли? Къде? Не искам гараж, искам парко място, защото гаража много ще ми оскъпи имота. Какъв цвят да е гаража? Не знам. Гаража? Да, а завесите? Розово. Розово, но за спалнята. За спалнята розово, за детската бяло. Не. Имам нещо, аз Синьо, да покажа нещо, евентуално. Не знам, много съм притеснена с тази покупка. Ще гледаме ли нещо днес? Днеска не.